Пада се силата. Подрежда се вътрешния ви свят. Не шумно, не показно, а тихо и дълбоко. Сякаш нещо най-накрая се укротява. Страх, съмнение или напрежение, което дълго е дърпало нишките. Посланието за вас, мили хора, е абсолютно изобилие. Сладост, заслужена награда и наслада от настоящия момент. Тя се появява тогава, когато Вселената ви подканва да спрете и да вкусите от плодовете на своя труд. Бъдете тук и сега, насладете се на момента преди да отминал.